Днес за първи път ще разгледам втората част на най-яката игра за крадене. Това е Крадец Симулатор 2, която официално излиза на 4 октомври. Но аз имам възможността да я пробвам още преди да е излязла официално. И точно това ще правим днес. Нямам никакво търпение да разбера какво ще се случи, така че нека да започваме! 2 дни по-рано. Някакъв непознат номер ми звъни. Еми ще му вдигна. Локацията ми е намерена, трябва да се махам бързо, как да излизам? Защо не мога да... Къде са секюрити камерите, трябва да видя. Опа, ето ги секюрити камерите. Охо, идват тези хора, трябва да бягам от тук. Да, задължително трябва да бягам. Отваряме тази вратичка. Много внимателно трябва да ходя, защото изобщо не искам да ме видят. Така. Трябва да си взема нещата от бараката много внимателно. Добрем. О, фенерче имам. Проба и ключ. Много найс. Така, тази лампа ще я загася, защото ме притеснява този, че може да ме види. Ще остана за малко тук, тъй като този ме притеснява. О, left shift run, добре. Значи мога да тичам. Това е задната врата, малко се притеснявам. Този май ме вижда, крачо сега крачна. Добре, вече не ме вижда. Сега отварям тази врата. Айде газ, бързо, газ. Газ, никой не ме е видял. И ето е моята количка, много найс. Здравей количка, как си? Айде, запаваме двигателя. Еха, хора, играта започва много яко и вече супер много ми харесва. Ако искате още епизоди на нея, може да паснете лайк бутона, за да има ново видео, възможно най-скоро. Ако някой път си имаш проблем, знаеш къде да ме намериш. Добре, значи в 102 къща. Ето че играта започва, доста интересно. Така, добре. Значи сега сме в 103-та къща. Трябва да отида сега в 102-та и да намеря моят приятел. Само че трябва да хода малко по-бавно, защото може някой да ме види. Ма нека бе, какво толкова. Ето я 102-та къща. Предполагаме от тук трябва да се изкача, за да вляза вътре. Така, много внимателно. Тази къща е изоставена, което означава, че най-вероятно наистина има някакъв приятел вътре, който ще ми помогне да откраднем цели град. Охо, свещник. Някакво... Аха... I see you! Там има камера! Някой ми звъни. А сега сникът, you survived. Оцелял съм добре. Да, аз си помислих, че ме пранква. Откраднал съм половин милион от мафията. Те, че мога да се започва нов живот. Така, и двамата сме се направили какво трябва. Значи от тук мога да се открадна каквото пожелая, така че аз ще взема и така да има някакви неща, да мога да ги продам евентуално. Опа! Вазичка 1 кг. Той сега ми каза, че в града е много топло и трябва да се махам, защото е неприятно тук. Открадвам едно вино, нещо друго мога ли да взема? Охо, типо от Frank Pen, найс. Тостер, окей, найс. Откраднах им тостера на хората. Едем тук дали има нещо. Не, охо, радио, найс. Добре. Тук още нещичко. Оха, $50, много найс. Добре, сега трябва да си взимам колата и да се махам от тук. Охо, камерка, здравей. Удар! Айде, махай се от тук, отваря се врата. Искам да се махам от тази къща. Писта ми вече, няма нищо интересно. Окей, сега трябва да се махам от града, защото някой може да ме намери и да ме закара в затвора. И така, хора, мисля, че като за първа ограбена къща, това беше много добре. Връщаме се в моята къщичка, в която ще си отседам през цялата игра и събирам цели 5 звезди стелт, т.е. дигнах скил и получавам, ей, това е буквално шестица в българската шестобална система. Някой ми звъни. Значи човека ми каза току-що, че тук ще бъда в безопасност, но имаме все още работа с мафията, така че ще трябва да продължим да работим с него. Трябва да се погледна сега компютъра, тъй като там има нещо интересно, но трябва да се намеря... Опа, не. Това е електроникс.
Ето го компютъра, намерихме го. Мога да взема информация за къща номер 102 напълно безплатно. Това е супер яко. И вече Black Bay ми се отключи. Така, тук предполагам, мога да изпратя. Това е ти под чайник. Изпращам веднага. В електрониките, така valuables или others, добре. Оо, трябва да взема някаква задача, това е много интересно. Smash a few things, трябва да разчупа някакви неща. Найс, добре. Така, когато открадна стай и приключи задачи, ще получи experience, това е много добре. С... Но и когато натрупвам все повече експириенс, ще се да науча и да отключвам сейфове и такива неща. Това е много яко. Сега трябва да идем в 102. И така, приятели, ето ни отново в града. Това малко прилича на GTA 5, ама всъщност не е. Трябва да паркирам някъде колата, което не ми е много ясно къде. Има паркинг в страни, но аз ще я сложа така малко на по-специфично местенце. Идвам сега в 102 къща, в която трябва да смашна някакви неща, което за мен не е проблем. Например, ето тази туалетна, вече няма туалетна, или пък един прозорец, не, не мога прозорец. Не, полицията ме видя! Бързо трябва да бягам, хора, трябва да бягам супер бързо, че полицията ме видя, много тежко. Не. Газ дупка. Бързо. Газ. Трябва да си изчезнам тук, защото ако ме хване, просто всичко ми заминава. Така, махам този кълба. Добре, ето е линията. Бързо се прибирам в къщи. За да съм едно спокойно и безопасно място. Сега трябва да науча някакъв скил за маркиране. Къде е този скил? Рънър има Хиринг левел, ето го маркинг скил. Научавам го и вече мога да маркирам хората или камерите, което е много яко. Добре, сега трябва да намеря някакъв приятел от 103-та година. Сега трябва да посетя къща номер 105 около 5 часа сутринта, когато собственика на къщата го няма. Добре, предполагам, че ще стане. Така, ето го човека, веднага го маркирам. Така, той напуска в 7. Добре, това е много яко, тогава може би ще се опитаме да го оберем. За да приключа обаче тази задача, трябва да открадна още малко неща от къща номер 102. Ето я 102 къща. Сега за да вляза тук ми трябва локпикинг, но аз ще си вляза отстрани. Надявам се, че няма някой човек вътре. Много се надявам. Вратата отново е отключена. Много яко. Влизам и веднага ще им открадна уровите за готвене, тъй като те не заслужават да имат уровите. Гледайте какво става тук. Уровите ми... Разбрахте ме за какво става въпрос. Така. Толстерче има тук, найс. Калкулаторче, много найс. А дали тук има случайно нещо в тяхното легло? Като гледаме малко скучно. Например, ето тук. 15 долара. Вазичка има и отново този свещник. И съм абсолютно готов. Я да видим дали ще успея да получа една точка скил. Да, получих. Съответно, вече ще мога да науча как да отключвам ключалки. Директно идвам на скилс, локпикинг и го научавам. Което е мега яко. Здравей, брат, как си? Продаваме абсолютно всичко. Забравих, че трябва да си купа един обикновен уред за локпикване, което е найс. Има микрокамера, мога да се взема. Бинокли, хакващо устройство и това, което си нямаме идея какво е. Но ще разберем явно по-нататък. Тук има някакво диамантче. Локпикинг, сега ще се науча. Добре хора, вече се научих как да отключвам ключалки. Така, сега трябва да се връщам към къща номер 103 и трябва да имам кораж. Аз имам кораж, абсолютно съм готов да крада. Това звучи много странно в момента, надявам се някой полицай не ми направи проблем от реалния живот, но все пак това е само игра и най-важното е да е фън. Вече е 7 часа, поспах мъничко и човека вече излиза от къщата му.
Здравей, здравей, отивай си към работата ти, а той изчезна. Няма никакъв проблем. Сега, трябва да отключим тази ключалка. Ууу, хора, беше много лесно, много съм доволен. И така, сега трябва да внимавам за камери и всякакви такива неща. Тук отново има ключалка. Само един момент, бъркам копчето, така. Найс, вътре съм. И така, я, опа, какво е това? Power switch? Ууу, спрях им тока, това е много яко. Мога ли да го пусна? Не, не мога да го пусна. Просто ми беше интересно. Сега, трябва да открадна каквото мога, защото имам само 170 секунди изключен ток, което означава, че трябва да действам супер бързо. Опа, още парички. Найс. Глобус. Ваза. Още някаква статуя. Окей. Тук виното не мога да им открадна. Я да видим. О, блендър. Добре, тия няма да ги вземам, защото вече не са ми нужни. Чашки има, чиники. Това е някаква като детска стая. Охо, телефон, лампичка. Това отдолу не знам какво е. А, ключ! Найс! И бележка. Някакъв код ми е изпратил с сторич неща. Координати, Джеймс, така, така, така. Не трябва да ни намерят. Трябва да взема някакъв пакет, възможно най-бързо. 16-16-1. Ей, кода, окей. Найс. Само, че не знам къде да го тър... Опа, проектор! 3 кг проектор откраднах. Това ми е любимото. 16-16-1. Тук има нещо, което не знам какво е, но го взимам все пак. Защото са някакви парички. А, Wi-Fi адаптер, окей. Тук нещо интересно има ли? Охо, слушалки. То пък няма място. Трябва да хвърля нещо. А, ще махна това чудо, защото не ми трябва. И ще взема слушалките, тъй като те са по-интересни. И вече имам ключ за предната врата, което е много найс. Сега отивам към някакво място за пакети, от който ще взема някакъв пакет. Дори не знам какво е това нещо. А, ето тук се вземат някакви пакети, найс. 16-16-1, това като спиди. Така, 16-16-1. Black Package? Добре? Добра работа! Изплати ми пакета чрез Black Bay. Естествено ще ти го изпратя. Ще има някакви неща, които ще те зарадват. Естествено. Истина е, че не искам да работя с мафията, но едно време наистина работех с тях. Например в миналата игра. Така че единственият ми начин да оживея е този. И отново получавам Ей, което е много яко. Шестица, гледайте колко неща откраднах. Цели 5 звезди. И сега трябва да изпратя този пакет чрез Black Bay. Един в Kitchen, в Electronics, Valuables и Others. Ето го, черен пакет. Добре, този отново ми звъни, не знам кой е. Току-що човека ми каза, че трябва да докажа на мафията, че искам да работя с тях. И това е абсолютно вярно. Също така трябва да се науча и да джобя хората, особено дънките им. Но това ще стане в следващия епизод. Така че, ако сте стигнали до тук, може да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. В следващия епизод ще продължим и ще стана най-великият крадец в целия свят. Аз бях Яни, благодаря ви, че ме гледахте. Чао-чао и до скоро! Пръскайте лайка, за да има епизод много скоро!